И да, здравейте всички, аз съм Epic Dreamer BG и днес играх Happy Wheels и продължаваме с тролските нива. Епизод 2. На първи епизод до тук бяхме стигнали и сега го продължавам. Тук с отговорите беше, първи отговор беше това. Втори отговор беше това. Аз не го познах, да. Било друго тук и аз съм паднал, просто трябва да цъкна нещо. Там ще тап плюс Р. Ай. Ко? Аха. Добре, кое е правилно? Нищо не разбрах, хора. И все още се чуда. Чакайте. Мисля, че на първото е било моето правилно. На първия епизод. Не, това другото е било правилно. Ето и сега е било. What? Добре, хора, не знам кое. Не бе! Хора, това не мога да стане. Вижте сега. Мисля, че е бъгнато. Мисля, че е насрано. Вижте сега. Тук сега пада, вижте сега. Добре, и като паните в друго, то кое е? Оставя го това ниво. Няма такива работи. Аз как да го мина? Чем на другата страница. Айде. Трол левел. Айде да го видим. Що ми е трол левел, ще има трол ня. Добре, даваме напред само и това няма да храна на нивото. Защото това е трол левел. Естествено. Давай само напред. Просто дай сега се така продавам. Сега спа където отида, ще отида. Не правете така. Карам само с крака. Защото нямам ръце. Не бе. Тук няма да ме обудат, защото е трол левел. И затова ще не обудат. Не. Обърках стрелките. Няма да това. Да го видим. Се е точно. Той музика ли си има, бе? Много хубаво, щом си има музика, перфектно. Щом и музика има, това е много хубаво. Браво, хора! Кой беше това ниво? Нивото беше да слушате музика. Мелодия. Отивам на друга страна. Чакайте. Трол левел демо. Не. Трол мапшот. Айде да го видим. 106 лет. Welcome to the Troll Map. Ох! Epic Jump. Скочу. Извинявай, сине, но ще те смачкам. Epic Jump. Не мога. Така ли?
О, хора, вижте, закачих се на това. Хора, закачих се на това. Това до сега не ми се е случило. Тениската. Това буза ли му, тениска ли му, не знам кома. Вижте, има тениска да се закачи. Вижте как се закачи. Вижте, чакайте малко. Опа. Вижте как се закачи, дами и господа. Ще се опитам да го приближа. Ох, оставите. Няма да успеем. Вижте го тапака как стои. Вижте го. Опа. Хора. Мисля това да е всичко от мен. Ако клипът ви е харесал, го харесайте, абонирайте се и чао!